кабинет. Здравей, Жокер! Робин! Радвам се да те видя, младежо! Така ли? Естествено! Щом ти си тук, значи добрият стар Батман сигурно е наблизо. Къде е този шатъв неповторим прилеп? Няма нищо общо с Батман. Тук съм по важен въпрос, касаещ малките титани. Сигурно се шегуваш! Имаш ли представа колко съм заед, момче? Слушай, знам, че си измамил Starfire, като си обещал да отворите магазин заедно. Виновен, ваша чест. Добре, върни ми обратно парите и ще те оставим на мира. Боя се, че е невъзможно. Вече ги похартих, за да си купя тази фабрика. Голямо откриване. Но защо ти е тази дупка? Ами, исках до последно да бъда изненада, но тук се опитвам да напълня мега възглавничка с моя патентован Жокер токсин. И когато я активирам, ще изпусне отровен газ. Трябва да измамим Жокера, за да се провали с плана. Титани, готови! Ще те застигне лоша поличба, ако не се окажеш още сега. Добър опит! Братко, изпусна си портфела! Не, той е ето тук. Чичо, аз съм изгубеният ти племенник. Моля те, не погубвай света! Да, добре, няма. Подай ръка. Никой не може да избави Жокера! Не ни остана друг избор, Титани. Отбой! Боли! О, как боли! Тялото ми е покосено от болка и страдание! Браво на теб, Жокер! Стана по твоя вина! Моя? Беше чиста злополука! Да, злополука, предизвикана от ужасните условия в тази фабрика. Но гледай се наоколо, човече! Слаби лампи, мокър пот, счупени перила, тук гъмжи от нередности. Съжалявам, дойдох наскоро. Нямах време да оправя този хаос. Е, твърде късно за оправданията ти. Ти ще се запознаеш с адвоката ми. Адвокати? Аз не мога да мисля за съдебно дело. Съвсем ще обърка всичките ми зли планове. Може ви размислете. Ще направя всичко, за да ми простите. Всичко ли? Да, кълна се. Много добре. Искам си откраднатите пари. Ето, вземи ги. И за моята болка и страдание, искам нотариалния акт на завода. Не става, аз няма да се откажа от това място. Добре, тогава, Робин, кой е номерът на нашия адвокат? Стой! Ама и ти си костели в орех. Вземи. Е, уредихме всичко, нали? Не съвсем. Кажи на твоите хора, че те вече работят за мен. Клоуните! Какво следва? Дрехите от гърба ми? Да, ще взема също и тях. Ето, доволна ли си? Напълно. Задръж за малко! Значи си се преструвала на пострадала през цялото време! Право в целта! Не е за вярване, че ме измамиха!